Бяхме долу, никой не можа да качи, само аз качи. Никой. Да, видно оттатъка на канала, дето щупите самурая там. Не. Долу в блатото. През блатото сте минали. Ма блатото и един байри малати вет къде са минали. Само той се качи. Аз се качих почти до края. Той се витара се кача, той се кача. Нямам това. Нито Паджеро, нито другата витара, нито никой. Какво Паджеро говорите, той ни колката ни. Колко държи? Чай, че там много да вляха крака. Това не се качи. Правото не е добре. Леко тука, леко! Леко! Десо! Десо, и тук долу им казвай, защото е много тясно. Долу е тясно, Десо и с гадка това. Я бутнете отстрани, той ще се качи. Има ключна. Десо там е много тясно, не ги карай с газ долу е пресора. Ще поднеси. Тя пропуши. Какво ги хваляте самурайчите? По-калпава кола няма. Много калпа. Аз имам голямо мнение за самурая. Газ! Аз имам голямо мнение за самурая, обаче нещо съм разочарован. Леко! Ами беше излязъл дясно, за какво влезе пак в коловоза? Защото ми дава нормално, той дава газ вече, чак като влезе тук и той почва да се парзаря. Трябва долу още да си я поемеш. Той си е долу, дай газ и си тръгва и по-десно. Ще излезе нормално вече. Чай гадже. Голямо е скоро, човек, не е само... Защо го вкарва в коловоза? Страх му не горе. Десо? Той се качи. Разбрах. Десо няма проблем, той. Обратно! Сега, тя ще такова, ама няма да спираш тук горе я дръж. Тук горе е там да отива, горе. Тук е трябва да хванеш, е толкова. Не. Той го изтрах да подаде в газа.